покажа моите скуишта. Миналия път имах скуишита, ама беше само едно. Бяхме в един друг блог, беше много яко. И сега ще ви покажа моите други скуишита. Първото ми скуиши е ето тази ягода. Тя е ето някъде и тук. На една книжарница тук някъде, на брат ми градината. Харесах си го и тати ми го взе. И другото ми скуиши е ето този сладолед. Този сладолед дядо ми го взе от една друга книжарница до село на Раковски. Там до онзи център. А това и сега ще ви покажа моето друго скуиши. Другото ми скуиши ето това. Не съм го гризнал тук. Не съм. А беше в магазина така. Баба ми го взе с още две скуишита, където са също пълнички, но са по-различни. Това така си беше гръзнато в кутийката. Беше в една книжарница, където имаше и дори големи неща. Аз много се го харесах и баба ми го взе. Четвъртото ми скуиши, ето това. То също беше с това. Нали ви казах? С още две пончики, но не са същите. Ето ги. Ето е едната. Много ми хареса и на мен и баба също ми я взе в същия магазин. И другото ми скуиши, където беше с тези скуишита. Това не е много хубаво и меко, но на мен много ми хареса и баба ми го взе. И свършиха тези скуишита. Само и такива останаха. И такива. И много ми хареса и баба ми го взе. И мирише много хубаво. А това скуиши също дядо ми го взе с това на един път. Много ми хареса, но е много бавно. Мирише много хубаво. И много ми хареса и ми го взеха. Можеше да се избера друго, но на мен тези ми харесаха. Може, което си искам да се взема с това. И чао! Това беше всичко от мен.